Има хора, чието дела се превръщат в символ на висините, до които се издига един народ. Те се почитат като светци и децата научават за тях от най-ранна възраст. Такъв за българите е Васил Левски, апостолът на свободата. Неприспивна песен тази майка пяла, нито в робска люлка свиден син люлява. Хвърляла тя съчки в бялата жарава и го клетва клела, роб да не остава.
майчините думи Левски не забравил, на борба за правда цял народ изправил. И тръгнал, младостта загърбил, обърнал гръб на майка и жена. И не за себе си е мислил, жадувал дяконът за свобода. Името ми е Васил, на баща ми Иван, от Карлово съм. Занятието ми е да облегчавам съдбата на българите. И аз обикалях, за да им давам вяра и упование в бъдещето си за виновен. Да, пред народа за това, че можех да се отърва и да се боря с вас отново. Левски, верен вожд народен, смел, апостол и храбрец, предан, чист. Зимна вечер, кой тайно прелина река Дунав с кована в лед? Кой страдалната наша родина денонощно обхождаше вред? Кой създаде безброй комитети? Кой въстание готвеше? Кой пред смъртта без кукиче в ръцете? Васил Левски, бе той е герой. Неговите думи вдигали на крак, беден и заможен, старец хлапак, ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода, но узнал султан, обяснял чад и потери пратил пред юнака млад. Героите, те бяха първи в борбата, където ясна кръв димя и паднаха за свободата на тази българска земя. Тя ги прегърна в топла пазва, покри ги с китки и венци. И днес предания разказва за тях, безстрашните борци. И те са тука, те живеят в сърцата ни, те с нас вървят. И песните ни пеят, и трудностите с нас делят. Какво, че времето минава, под облаци и светлина, героите са наша слава и наши горди знамена. Моя древна земя, обеляла от кости и преспи, моя гневна земя, почерняла от мъка и кръв. Дай ми онзи бунтовен напев на хайдушките песни и зеленият пламък на знамето с български лъв. Млад апостолът загина, млад угасна караджата, млад повел отбор дружина, падна води в планината. Младостта ръце простира към звезди и към планети, тя в окови не умира, а под знамена развети. Васил Иванов Кунчев, роден на 6 юли 1837 година в Карлово. Безсмъртният апостол на свободата. роди се под балканска стряха, до роза като звезда, най-скъпи на света му бяха. Родина, майка, свобода!